босоногите деца. Текст от Христо Смирненски. Привечере, бавно, дебнешком сякаш се спускат лилави сенки над града. Огромният слънчев кръг догаря в потоци злато и алена кръв. Като мъртва сива змия лежи шосето пред стихнали поля. И ето босоногите, 3, 4, 6. Прегнати в мънички колички, натоварени с дърва и съчки, те опъваха мускулите на своите млади тела. Фуражка с отбрани козирка, черни кръпки на сивите панталони, а жилите им изпънати като корабни въжета. Пот сторят чалата. А градът е тъй далече. Малки роби, прегнати в ерема на своята беднота. Деца, в чието очи гори тихата скръб на старци. Далече е градът, далече. При вас ще отминат още много доволници, край вас ще профучат автомобилите на тези, които нивга в живота си не са пили горчивата чаша на мизерията. Те, зарад които е вашата мъка. Какво знаят те? В ресторантите на Чанкория свирят оркестрите, във вилите е тъй уютно и безгрижно. Черната сянка на глада не протяга там ръце. Не сплита лепкави мрежи грижата. Какво знаят те? Мамо, защо са впрегнали тези деца? Пита невръстният доволник от автомобила. Носят дърва за зимата. А не им ли тежи? Не, маминото, те са свикнали. Босоногите спират с тежка въздишка, стрелват изкрящ мряза поглед и пак повличат количките си. Трият с ръка изпотени чела, изпъват жилите на почернелите си вратове и пристъпят. Облаци прах ги заливат, прах сив и задушен като живота. А върху втората количка отгоре на дървата седи малка помагачка, сеньорко сестриче. Кръв, тъмно-червена ивица кръв е засъхнала по кръчето му. Но то поглежда небето, поглежда полето и се усмихва. Му се усмихваш, малка златокоса рубина? На мъката? На своята белоснежна детска душа се усмихваш ти. Твоята младост гледа с меки, кадифени очи. Но утре? Утре сивия поток на живота ще повлече и твоята младост, и твоята усмивка. Влякла количката, изпотена, изпрашена, видяла тук черна мъка, там празнота и вечно холство. Ти не се усмихваш вече. По детското чело ще легнат сенки, важните очи ще изкрят омраза и редом със своите отдрипани братя ти ще свиеш своите малки, черни, изподраскани умручета. Два свята. Единият е излишен. Слушахте текста на Христо Смирненски «Босоногите деца». Интерпретация Нели Джи. До нови срещи, мили приятели!